кажется, на сохранение системы. Това, което наблюдаваме вчера с избора на Конституционния съдия, конкретно с избора на съдия Марковски за Конституционния съдия, за нас е поредната индикация за това, че управляващото мнозинство в парламента не иска реформа на вътрешното съдия, а цели единствено и само гарантирането на своите политически персонални интереси.
arrestato, l'uomo ci dava una sospensione, un incontro, un sospensione, un sospensione, un образ на връзките на съдебната система с организираната престъпност, образ на всички интриги, които се случват в съдебната власт през последните 23 години. Това е госпожа Венета Марковска. Аз бях силно учуден, че ГЕРБ и ДПС ще имат смелостта изобщо да номинират госпожа Марковска за член на Конституционния съд. Затова се иска невероятна смелост и невероятна обвързаност с мафията и организираната. Реакцията на Европейската комисия е знак, че и в Брюксел знаят за тази репутация на госпожа Марковска. Аз искам да уточня, че тук не твърдя, че срещу госпожа Марковска трябва да бъде издадена осъдителна присъда, но когато има и капка съмнение за теб, че имаш подобни обвързвания, когато не само в медиите, но и неправителствени организации и всякакъв вид обществени организации са давали сигнали срещу теб, ти нямаш право да се кандидатираш за конституционен съд. В нито една европейска страна не може да се случи подобно нещо. Там за най-малкото съмнение, ако си спомняте преди месец, един еврокомисар стана по здравеопазването си, само на базата на съмнение подаде оставка. Във всяка европейска страна на базата на съмнение, особено когато става въпрос за съдебната власт, хората биват отстранявани и така нататък. Ние тук номинираме хора с меко казано спорна репутация. Нещо повече, хора с безспорна репутация, лоша. Това е госпожа Венета Марковска. И когато им е много странно как депутатите на БСП мълчат в Народното събрание, как депутатите на ДПС, които са опозиция, гласуват за нея. Това е кандидатура на ДПС, между другото. Аз твърдя това. Тази жена има силни връзки с Движението за права и свободи. Но
тази кандидатура в крайна сметка е кандидатура на господин Бойко Борисов. Той стои за тази. Той носи отговорността за това. И той мълчи вече втори ден на шамара, най-силния шамар, който е получавал от Европа. Това се случи вчера. Господин Борисов получи най-силния си европейски шамар и до днес няма смелост да излезе пред медиите и да коментира този случай. Къде е господин Борисов? Къде е господин Станишев, който всеки ден дава пресконференция, сега да дойде и да коментира кои негови депутати гласуваха за Венета Марковска? По каква линия, на какво основание? На това, че тя се слави с безспорна почтенност и честност. Къде са ДПС да обяснят защо гласуват за тази? На всичкото отгоре. В момента, в който тази жена беше избрана за конституционен съдия, тя излъга три пъти. Не може да встъпваш в длъжност с три лъжи. Тя излъга първо, че познава един човек, после каза, че не го познава. След това каза, че не е виждала адвоката на Ахмед Доган Румен Еленски в продължение на години. След това се оказа, че го е виждала само преди 3 месеца, когато е гледала дело, в което и той участва. И така нататък, и така нататък. Тази жена започна кариерата си като конституционен съдия с лъжи. И пак ще повторя, това е кандидатурата на господин Борисов, той стои зад нея, той носи отговорност. Вчера, между другото, получихме още един епошама. Комисар Нели Круз изпрати, това тук засяга и медиите, изпрати писмо до премиера Борисов, забележете, да се реши медийния въпрос в България, защото това, което се случва в българската медийна среда, е вече европейски проблем. И когато се изпраща писмо до министър-председателя за такъв медиен проблем, означава, че министър-председателя има огромно отношение към този проблем. Не си мислете, че госпожа Круз изпраща случайно писма на премиера. Защо не изпраща писма, да кажем, на главните редактори на вестниците? Защо не изпраща писма на някой друг? Тя изпраща писмо до премиера. Много важен детайл очевидно очаква от премиера да се изтегли от медийния пазар, защото той участва силно в него. И той участва отново в коалиция с Движението за права и свободи. Защото медийната групировка, която обслужва правителството, се контролира от депутата от Движението за права и свободи, Делян Пеевски. Това го знаем всички. Не искам Движение България на гражданите няма да си затваря очите и се правим на луди. Казваме да се правим на луди заедно с всички останали. Много важен въпрос е медийния въпрос. Друг, и тук като пример ще го дам. Германски посланник, това, което се случи с вестник Монитор. Проправителствения вестник. Да цензурираш посланника на Германия в България. Това не се е случвало никога в никоя европейска страна с нито един вестник, с всичките инкусури на вестници. Да цензурираш посланника и той да излиза с право на отговор и да казва, че са го цензурирали, няма такъв цирк. Никъде. И затова е крайно време да започнем разговор по тези въпроси. България е в изолация от Европейския съюз. В изолация. Първо беше самоизолация. Господин Борисов се опита да самоизолира България, да извади от европейския разговор. Успя. И в момента и от Европа ни затварят всички канали, по които можем да стигнем до европейската среда. Това е ситуация, която не е позната в България от времената на Жан. В такава ситуация. В такава изолация. И отговорност за това нещо отново носи господин Бойко Борисов. Затова е добре, ако случайно реши да преодолее страха си и да се яви пред медиите, добре, и ви призовавам да го питате по питайте го той какво мисли за Венета Марковска. Питайте го какво мисли за проправителствения съдийски съюз. Не съюза на съдиите в България, Мирослава Тодорова. Те си организираха една казионна организация, в която членуват най-ретроградните и най-мрачните сили в българската съдебна система. Барабар с госпожа Марковска, барабар с бившия шеф на Софийски градски съд, Светлин Михайлов. Също знакова емблематична фигура. Те изграждат система, която да мачка почтенните, честните съдии и която да толерира по всякакъв начин хората, които са готови във всеки един момент да
да поемат ангажимент да не го закачат, както казва господин Борисов. А това е много страшно. Ние подриваме основите на държавата си по този начин. Не ме интересува какво казва Брюксел. Всичко това, което Брюксел казва, го знаем тук от години. И е крайно време да започнем да го говорим и да започнем да се справяме с него. И това е причината, понеже в неделя обявихме, че няма да влезем в коалиция с ГЕРБ, с БСП и с ДПС. Сега ще го повторя. Няма да влезем с тези партии в коалиция. Това е причината да не влезем. Не искаме да участваме в сделки, не искаме да участваме в договорки и няма да го направим. Те са в коалиция в момента и този въпрос за коалицията трябва да бъде задаван от тук нататък на тях. Нека ясно, както ние сме казали, ние сме взели решение на Национален съвет, на разширен Национален съвет, че при никакви условия няма да участваме в коалиция с тях. Сега е техен ред. Питайте господин Станишев, ще се коалира ли с господин Доган, който подкрепя всички назначения в съдебната система на Бойко Борисов. Ще се коалират и ще правят ли общ фронт? Това е театър, това е цирк, това е панир. Аз мисля, че ги отправих исканията. Искам от господин Борисов да се изтегли от медийния пазар в България. Това искам от него. Да бъде така добър, да не участва в медийния пазар и да оставят медийния пазар да се развива по естествен път, а да им помага, като изкупува с държавни пари къде що види медия, която говори срещу него. На първия ви въпрос само да ми кажете, че какви са вашите очаквания? Дали тези сигнали ще стреснат? Не, вижте, управляващите са достатъчно стреснати, защото те са поели серия от ангажименти към най-различни страни. В момента идва времето, в което трябва да изпълняват ангажиментите си, както към Европа, така и вътре в страната. Тези ангажименти си противоречат едни други. Тук не става въпрос за стреснато, става въпрос за окупаване в властта. Те очевидно са решили да жертват репутацията на България в Европейския съюз, в името на това да направят всичко възможно, на всяка цена да спечелят още един мандат. Аз съм го казал и друг път, но ще използвам възможността да го кажа и тук. За господин Борисов има два пъти. Единият към втори мандат като министър-председател, другия път е към затвор. И той много добре знае това. За това са всички тези усилия да бъде овладян Висшия съдебен съвет, да бъде овладяна прокуратурата, да бъде овладян Конституционния съд, да бъде овладяно къде що има нещо, за да могат да се подсигурят след това да не им се търси сметка. Това искат. Заради това те са готови да жертват европейската репутация на България, а когато една страна има лоша репутация в чужбина, следват спад на инвестициите, какъвто наблюдаваме в България, оттам следва безработица, оттам следва тежка криза, която преминава в депресия, оттам следва всичко това, което се случва в момента в България. България има невероятно лоша репутация в света. Невероятно. Ние сме страна, за която се говори, че се управлява от организираната престъпност. И с всички тези назначения, тази репутация се затвърждава, затвърждава и затвърждава. Това се случва. Но в крайна сметка, сметката ще плащаме ние. Не господин Борисов.